и с околността. Тя е така симпатична, за да можете да видите колкото е възможно повече и от нормалния живот на хората, и какво има по магазините, какво ядат, какво пият, но и за това ще имаме време. И се връщаме в същия хотел на Живот и здраве на 2 август и 3 пак ще бъдем тук в Копенхаген. А сега всъщност напускаме острова. Първо нашето си малкото остров Чамаге. Така доста неизвестен факт е, тъй като Скандинавия ни е малко далечна на нас, като поне до сега беше така чисто исторически. Къде да отида? Толкова много контакти не сме. Удържи го. Гледаха към тях. Ползват ги лятото, изнасят си масите навън. Вчера се виждаше даже в нашия прозорец как вечеряха хората. По тази формула, която са измислили програмата на Копенхаген, за да може хората да си почиват лятото. То лятото им трае кратко, но те го използват дълго. От юни до края на август. Дори средата на август учениците в цяла Скандинавия, както и в северните страни, започват доста по-рано училище от нашите, защото тогава приключва лятото, средата на август, вече така се готвят за тежката зима. От тук сега ще от Шиландия, Магер, плавно ще преминем на Скандинавския полуостров. Всъщност ние в момента се намираме всъщност на Скандинавия. И защо ги наричаме така? А ние всъщност ще напуснем Дания, за да влезем в Швеция. В днешната Швеция и днешното Малмö. И всичките и така се наричаме. Аз съм скандинавец. Малмö всъщност е третия по големина град на Швеция, който се намира в областта Скания, на българския Скания, а на шведския Сконе. Скания се нарича и, знаете, мъжете. Тук е доста развита автомобилната индустрия и автобуси. Части за машина, за автомобили, както и Сканията, автобуси, камиони, се произвеждат именно в тази част на Швеция, днешна Швеция. За да може да се свържат двете държави в 20 век и то в наши дни, се изгради един мост. Това е един от най-представителните, така от инженерингова гледна точка, мостове в Европа, който е и автомобилен, и ЖП мост. Всъщност той е направен между двете държави, чисто като средства и като проект, като дизайн, и също така за общо ползване най-вече, за да може да улесни и търговските, и човешките връзки между двете държави, които ги дели един малък проток, Йоресунд се нарича. Общо моста ще видите, той е около 17 км, някъде го водят 16. Той е така, защото има една част, която е, ето сега ще тръгнем по него. И се вижда откриването на моста, много тържествено. Двамата крале, които са цял живот, тези, които бяха в замъка, вчера сигурно така усетиха част от историята. Вечните съперници Дания и Швеция. Дания, богата играч на полуострова, време на движение в Европа. Кой е най-особено шведите са държали да го демонстрират. Даде обаче в наши дни двамата крале, значи това са и контактите между построена над един изкуствен остров. Вашко да Гама моста, който е над Лисабон, над реката Тежо, която е доста голяма между другото. Значи това са фактически 7 км, 6,9 км, не е никак малко съоръжение и е на същия принцип
както Инския полуострови. Той е кръстен, както и всички останали, на планините, които минават в него, които го пресичат по-точно. И това са в случая скандинавските планини. Как точно са наречени, ще споменем малко по-късно. Не толкова старинен град, както Копенхаген, но той си има своето очарование. Вече също така ще направите вероятно и разлика между архитектурата, тъй като тя е оформена последните века, първа тя Маргарета II. И за първи път от 500 години всъщност датски монарх абдикира доброволно. Швеция се произнася като Свериге. Сверие. Гъто не се чете. Шведски език е доста по-разбираем от датския, може би за нас. Много е близък до английски и до немски, особено когато се чете на базата на германските езици и той. Но защо се нарича Свериге? Швеция е една немалка страна, която е формирана от различни региони географски и в района, в който днес ще влиза дългия в Европа, сега мисля, че има един нов, който построиха, не съм сигурна дали държи първенството, но определено като инженерингов обект е един така от най-цитираните в последните години, 30 години в европейската история. Най-важното тук от социална гледна точка, че дава възможност на хората Малме, ще имаме предвид. Координирахме го с Олег, спираме в центъра на града. И така, понеже в момента минаваме протока Йоресот, да споменем, че Категат и оттам в Атлантическия океан, но това вече са териториите на Норвегия. Един от най-натоварените морски пътища са този проток Категат, а Йоресунд се счита за по-малък, който всъщност някога е доставил парите от Херингата, както и протока, на който се намира другия. Минавал контрола на мореплаването през Йоресунд, нашия, през който минаваме сега, и е бил много важен фактор за политиката на Дания и Швеция през всичките тези векове, почти до наши дни. Крепости са се изграждали, които да контролират. Най-известна останала тази в големия проток, който ще минем на връщане. До 8 км по-нататък, когато поговорим за историята на Швеция и на Дания, предполагам, че ще ви стане. Не, мост е 8 мая. Тунел е... Било невъзможно да се мине. Той има изкуствен остров. Всъщност аз съм го описал 2007, имам абсолютно подробни коментари към всичко. За да може да не може кораб не съм бил тук, да. Без да плати. Да. Ще ви кажа и защо много не се минава сега. Затворете очи, минаваме граница. Това е всъщност датско-шведската граница. Това е входа в Швеция. Митница. Това е митницата. Customs. Ту такса. Плаща ли се нещо тук за влизане? И така, добре дошли в Швеция, ще ни проконтролират. Заповядайте. Те първо ще виждаш такива. Дано да е хубаво времето, виж, опънали са по зелените тревички. А за първи път тук въобще ни проверяват и спират. Може би е все пак заради положението в момента, но или пък, защото тая година за първи път тук виждат българи, които да минават. Ама те не знаят, че сме българи. Автобусът е с латвийска регистрация. За да завършим сега с... то това и беше идеята, да не се проверяват. Ето като видят датска кола, така че сутрин си взимаш колата
Отиваш си, значи за кола около 25 евро. Ами все пак всеки ден 25 и 25, колкото и да ти направят карти, не е малко. И затова хората използват влака, който е по-евтин. Могат да си вземат специални карти, тези, които ходят да работят в най-често. Това е причината, разбира се, по други причини. Локомотива е германски, немски. И сега на нашия магия. На Сименс. Да завършим с моста, че после няма да минаваме по него. Дето открит от кралете. Значи, полагам, че все още най-дългия в Европа, тези около 7 км нещо, почти 8, на Тьоресунд. Тъй като видяхте така височината му около 200 метра на колоните, така хубаво се виждаше, като навлязахме. Да ви кажа, на времето, значи минаха 20 години, 2000-та точно открит, по случай 2000-та година, тогава цената е била 4 милиарда на моста. Така че с едни много сериозни съоръжения, най-много ще видим нови съоръжения, модерни, инфраструктурни в Норвегия. Но това беше една от те много инвестират, те са направили такива пътища, тунели, колко мостове има през фьордите. Иначе, като данни, вие го видяхте, 23 метра му е ширината, нали така, ако са ви любопитни данните.